теглото си от 110 кг, Сомът може дори да кандидатства и за книгата с рекордите на Гинес. Кои са рибарите, които дълго време ще се хвалят с улова си? Емил Митев е с тях. Добро утро! Добро утро, Злати Мария. Добро утро и на нашите зрители. Определено има с какво да се похвалят момчета, защото наистина е впечатляващ техният улов. Ловците, риболовците постоянно си пожелават наслука за късмет. Определено моите събеседници са имали такъв. Преди да им дам думата обаче, ви показвам, ето тук се намира Сома в този чувал. Той е вътре, защото ще го мерим след малко. Иначе при мен са Марио Христов, Марио Спасов и Марио Данаил. Здравейте на тримата. Момчета, първо искам да ви стисна ръцете, да ви поздравя за този успех и така да ви пипна за късмет и тримата. И аз да ме прихване и мене. Как го успяхте да го хванете това чудо? С прокодилки ловиме и с клонк удряме по водата. Този клонк, после ви обясна, нервира Сома, предизвиква го и идва при нас. И долу пускаме примамки, и той идва на примамката и по този начин. Какво ще рече прокодилка? С тето тези неща влизате вътре във водата? Това надуваем футьол с плавници, се предвижваме, имаме и двигател, чето е електрически за по-големи язовири, като излезне вятър. И какво друго да ви кажа? По предварителна информация казахме 110 кг, обаче толкова ли е? Може ли да го измерим сега на живо, да видим колко е? Ще успеете ли тримата обаче? Понеже преди малко ви изморихме. Хайде сега да видим. Добре. Оп, добре. Леко, само внимавайте да не. То превъртя май стрелката, не знам точно какво става. Го щупихме кантара. Я пак. 120 кг е. Той превърта на 120. Точно. 120. Той даже и кантара не го хваща. Не, кантара е голям. Кантара е до 200 кг. Вчера разбрах, че много време... Пускайте го направо, да не се морите. Разбрах вчера, че много време сте търсили кантар, за да все пак да го измерите. Да, защото рибарските кантари са до 20 до 40 кг и няма такива. Добре, там сме подготвили също и приборите, с които сте го хванали. То най-вероятно не става с една въдица просто. С една въдица ловиме на риболов на клюнк. Може да видите на масата. Монтажите са тип тейзър или октопод. Кой ще ни показва? Добре, айде да отидем към масата също, да ни покажете уредите, с които и всъщност това, което ги ловите тези... Това чудовище, то си истинско чудовище. Такива късички въдици ловиме, защото от прокодилка дългата после не мога да доведеме рибата. Това нещо с въдица сте го извадили? Да, с въдици ги вадиме. Това са монтажите с морски куки здрави. Много дебело плетено влакно. Ние ловиме на черви и пиявици. Има монтажи за рибка. Това е монтаж за рибка, примерно. Се закача рибки. Но това е рибка. Трябва преди това да си я фанеш, да носиш живарници. А ние сме малко по... Тия са с лодките, ловят главно на рибка. Ние ловиме на черви и пиявици. Какво усещането на тази въдица да се закачи 120 кг от чудовище? И усещането е уникално. Адреналина идва... Много силно. Друго какво? Това са видовете клюнкове, които... Това урода, с който ги привличате, така ли? Бие, да, придава по повърхността на водата, към шичен удар се прави и придава един звук, като на отваряне на шампанско. Това нервира Сома и го предизвиква. Този даже на името на някой от вас. Павел Драгов го е правил. После Адас ще каже с точно с кой го фана с него. Може да го пробваме това, да ни покажете нашите зрители. Искате ли да отидем да видим как става? Добре, през това време вашите Адаши развързват Сома, за да го покажем и в ефир. И значи с този уред правите някакъв звук издава, така ли? Може ли да видим сега? Той аз съм сложил тук едни бутуши. Само внимавайте, да не паднете. Ето момчето ще покажа. Айде да видим как става. И това нещо, докато сте вътре във водата, правите това, така ли? Еми да, издава. И този звук привлича сомовете. Да, привлича сомовете и да атакуват. Дразни ги един вид. И това е плюнк, се казва. Да, това е плюнк. Плюнк или плюнк? Аз се май бъркам. Ще успеете ли го развържете до... Ето вече леко се показа. Какъв е бил най-големия улов, който сте имали до момента? До момента моята най-голяма риба е 2,39, около 45-50 кг. Този колко е дълъг този сом? Този е дълъг 2,70 и както сами видяхте, тежи 120 кг.
120 кг, 2070. Истинско чудовище, ето сега вече може да го видят и нашите зрители. Ние казахме рекорд за Гинес. За Гинес не знаем дали ще е, но за България това е най-голямото нещо, което е хващано до момента, нали? Да, за България. Може би има по Дунава по-големи хващани, но на мрежи, на въдица не е обявен някой. Иначе, доста борба беше, сигурно около 2 часа. Ръцете, ние бяхме на 20 метра един от друг. Ръцете му изтръпнаха и почнаха да треперят на 20-30 минута. Оттам взех аз въдицата 20-30 минути. На мене също. И така се сменявахме, докато успеем да го поизмориме и да го извадим. И колко сумарно време го вадихте? По половин час всеки? По половин час всеки да почине и така за 2 часа напъване е страшно. И накрая. Обаче го преборихте. Да. Аз като го гледам, просто не мога да повярвам наистина колко голямо животно е това. Дори може от тази страна... Това е колкото две мои ръце, ето сега, ако сложа тук. Вие предполагали сте, че тук в Дяково може да има такъв екземпляр? Чак толкова големи. Чули сме, че има доста огромни сомове, но никога не сме хващали. Да, това е доста стар язовир. И явно има. Може да има и по-големи от този. Марио, вие казвате, разбихме мита за чудовищата. Говореше се, че има големи, но вече е реалност. Може да се потвърди официално. Има ли други подобни тук сега в язовира? Ако ни гледат сега другите рибари, да пробват ли? Има и по-големи риби. Те растат много бързо. По 2-3 кг, казват, от малки растат. По-големи може и по-бързо да растат. Така че със сигурност има и по-голями сомове. Какво още го правите сега? Еми, този ще го изядеме, защото имахме доброто желание да го пуснем, ама еуфорията голяма, много снимки, той се травмира и не можахме да го спасиме, а и вие късно реагирахте. Беше жив. Все пак успяхме да го покажем и за рекорда. Иначе, както разбрахте, ще бъде разделен само между не знам колко души, защото това са 120 кг, така че ще попадне на трапезата на нашите събеседници тук. Иначе, уникално нещо е това. Аз продължавам да не мога да повярвам как изглежда. Гледайте за какво става въпрос. Трима човека го вдигат ето за финал, дори ще го вдигнат. Гледайте за какво става въпрос. Уникално. И то си е своеобразна форма на фитнес това, да се справиш с тази огромна риба. Ние поглеждаме към голямата тема.